Средно по 1500 опита за преминаване на границата на ден. Това са данните за нелегалната миграция, които гранична полиция оповести преди дни. 50% е ръстът, който отчитат още граничните полицаи на опитите у нас да влязат мигранти. Анализът на тези цифри правим сега с Мариан Събев от Центъра за изследване на демокрацията. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Какво ви говорят тези данни? 50% ръст. Ясно е, всички виждаме много е, но очаквахме ли го и знаехме ли, че ще се случи? Да, мисля, че напълно очаквано излезе това число. То беше наблюдавано и през годината. Присъства и в статистики на други дирекции. Така че няма нищо изненадващо. Натискът безспорно е много силен. Той е много силен не само в България. Преди дни, мисля, че беше вчера, финландският вътрешен министър направи изявление по случая за това, че в Финландия има много голям натиск по границата с Русия. Същия натиск го има и в Италия, и в Испания. Това не е нещо невероятно. Въпросът е дали ние бяхме достатъчно добре подготвени за това очаквано явление и тези цифри, които гранична полиция оповести вчера, наистина показват доста повече заловени. Така е, двете така, криви вървят паралелно, като в процентно отношение залавянията дори взимат малко превес, колкото миналата година. Така че имаме някакъв индикатор, че спрямо миналата година, т.е. спрямо 22-та година, 23-та година се е работило по-добре. По-добре какво означава? Имало е повече хора на границата, имало е по-добра охрана на границата, имало е повече пари за опазване на границата? Или просто имало повече хора, които сме спряли? По-ефективно сме използвали ресурсите, с които разполагаме, за да извършим, за да постигнем поставените оперативни задачи. Тоест, залавянето на по-голям процент хора, които са се опитали незаконно да преминат границата. А имате ли отговор, защо това не се е случило в предишни периоди? Проблемите, както казах, са преди всичко свързани с ресурсите, от друга страна с метеорологическото ръководство и изобщо възприятията на самите служители относно поставените им задачи и способите за тяхното изпълнение. Знаете, гранична полиция, така вече от около близо 2 години, мисля, има нов директор, който с това представяне вчера се постара да покаже, че наистина се работи в една посока и се постигат по-добри резултати, отколкото преди. Трябва ли обаче, като стъпваме на тези цифри, да правим анализ, че идват времена, в които може да видим още по-голям мигрантски натиск? Тези цифри сами по себе си не могат да ни подскажат на къде отиват нещата. Те трябва да се разглежда в значително по-голям контекст. Той, разбира се, е преди всичко геополитически. Няма нужда да споменавам вече доста продължителните конфликти на изток и на юго-изток. В Северна Африка текат доста притеснителни социополитически процеси, които ще засилват също на този натиск. Той флуктуира, той не е постоянен. Знаете, има много места, на които има подобие на лагери, където мигранти изчакват по-благоприятни условия или дори изчакват и сезона. Сега аз от числата, които разполагам, те са от дирекция миграция, тъй като вчерашния отчет анализ все още не е публикуван. Той представляваше преди всичко една пресконференция на гранична полиция, но дирекция миграция при МВР се публикува редовно месечни данни с годишно засичане и виждаме, че всъщност най-активни са месеците май, юни, юли и август. И като всяко лято. Разбира се, по останалите месеци така си е относително равномерно разпределена тенденцията. Да, обаче аз виждам тук данните, сега казвате гранична полиция, за периода януари и февруари миналата година е имало 8500 опита за незаконно преминаване. Ще ги коментираме след малко. Запомнете мисълта си. Отиваме към брифинга на Продължаваме промяната и Демократична България. Пиша в България и следните неща взехме като решение. Виждаме, че напоследък разговорите с нашите партньори в управлението
стават все по-трудни с изказвания по медиите, кратки, кулуарни, и времето тече. 6 март е не толкова далеч. Затова ние решихме да направим смяна на подхода. Изработихме документ, който е меморандум, който е нашата начална преговорна позиция, но когато го финализираме, той трябва да стане реално договор. Този меморандум е между ППДБ и ГЕРБ и ще бъде подписан, нашето предложение към ГЕРБ е да бъде подписан от политическите лидери и от Николай Денков и Мария Габриел. С други думи, всички да поема отговорност за него. А в този меморандум ние слагаме основните цели за управлението в следващите 9 месеца. Цели, които наистина дава смисъл това управление да продължава с пълна сила, защото да допринесе за развитието на България и за реформите, които всички ние бленуваме и искаме вече да се случват. И за да не си говорим общи приказки и да правим така театрални изказвания, документа ще го направим абсолютно прозрачен, публичен и ще бъде даже предоставен на медиите, за да може да открием нашата първоначална преговорна позиция съвсем открито. Няма какво да крием. А в този документ реално има 4 така важни аспекта. Говорим, може би, един от най-важните е за регулаторите. Регулаторите, знаете, те управляват голяма част от икономическия живот на България. Отколко ви струва цената на тока, доколко е цената на газа, до какви медии гледате, как се регулират банките, как се изпълняват обществените поръчки. Всичко е там, въпреки че обикновено не се говори за това. Там имаме много ясно предложение към нашите колеги от ГЕРБ, че първо трябва да се мине през една много прозрачна процедура за всяка номинация, с тест за интегритет, проверка за корупция, да минем през прозрачната процедура, така че да имаме хора, които да бъдат номинирани. Един път като се мине през тази тежка процедура за цялото общество да е сигурно, че това са най-правилните кадри, разпределението между нас и ГЕРБ СДС да бъде по-равно. И това е много важно, защото до този момент не сме го казвали. По-равно. Кое означава също това? Че ако някой реши да припознае от обществена организация или от друга политическа партия, кандидат, това припознаване става през депутат от Продължаваме промяната Демократична България или ГЕРБ СДС, и тази номинация, дори да не е да от обществена организация или от друга партия, се води като част от групата на тази партия. С други думи, ако ГЕРБ избере някой извън ГЕРБ, то тази бройка ще се води към бройката на ГЕРБ, защото крайното равнопоставено позиция 50 на 50 трябва да бъде така, за да има това равновесие. Като ние... Примерно ДПС. Примерно, ако има кандидат на ДПС, който иска да се предложи през целият ветинг, през всички проверки, интегритет, за антикорупция, за всичките неща и мине всичките проверки, и ГЕРБ реши него да го издигнат, то това ще се води отговорност на ГЕРБ. Ето, директен отговор. Сега. Може ли да имате възражения или те да имат така, възражения? И това е последната стъпка. Двете сили да могат да сложат вето на номинацията на другата партия, ако тази номинация по време на изслушванията, по времето на проверките, излиза, че по някакъв начин ще накърни репутацията на институцията, в която този човек ще бъде найт. С други думи, чухте част от заявката, която Продължаваме промяната Демократична България дават за това как ще преговарят за ротацията, меморандум с преговорна позиция, който меморандум да се превърне в договор между Продължаваме промяната и ГЕРБ, каза Кирил Петков под документа. Той призовава да сложат подписи сегашния премиер Николай Денков и вицепремиера Мария Габриел. Първата точка, по която разбрахте, се очаква да преговарят двете големи партии с регулаторите с абсолютен паритет по 50%. Връщаме се към темата в студиото. Извиняйте, че ви прекъснах, но актуалността на събитията напоследък налага така извънредности от всякакъв тип. Да се върнем на цифрите. 8500 опита за незаконно преминаване в началото на 2013 срещу 3000 за същия период от 2022. Тройно почти. Да, така е. Два пъти половина, добре. Сериозно намаляване има, но това не е толкова трудно разбираемо. Когато разгледаме структурата, съставът на хората, които всъщност преминават, така наречените незаконни мигранти, и техния маршрут.
Трябва да се обърне внимание, че основният корпус в този сегмент са всъщност граждани на Сирия, на Афганистан, на Марокко. Всички те по принцип минаваха през Близкия изток. Където обаче последните няколко месеца се водят безпрецедентни военни действия и той напреди беше изключително тежък маршрут, изпълнен с опасности и затруднения, а сега под пълната блокада на израелските сили е съвсем естествено те да могат да преминават. Турция също е затегнала изключително силно пропускателен режим по южната си граница. Допускате ли рязка промяна, както по отношение на естеството на мигрантите, които пътуват, по отношение на крайната им дестинация, по отношение на политиката на Турция, за която говорите, изпреварихте малко въпроса ми дори. И ако нещата в Близкия изток се променят, конфликта стане още по-ужесточен, това означава ли, че ни чака още по-сериозна вълна? Моето лично наблюдение е, че президент Ердоган в момента се опитва да влезе в една месианска роля на спасител на голяма част от исламския свят, тази, която го припознава. Той си търси нови центрове, за които да бъде тази важна фигура. И мисля, че по-скоро ще предпочете приема повече по-голяма отговорност на Република Турция в справянето с мигрантските процеси, специално идващи от Близкия изток. Сега по отношение на мигрантите от Марокко, там наистина може само да се гадае. В Италия граничния контрол е доста засилен около Лампедуза. Напоследък сме нямали големи преминавания. Да, но пък преди това имаше много сериозни случаи. Ами разбира се, това си е развитие. Сега това не означава, че натискът е намалял. По-скоро средствата, с които италианската и гръцката държава се справя с този натиск, са под въпрос категорично тяхната валидност в рамките на върховенството на закона и изобщо ценностите, които европейската общност поставя. Не очаквам някакви резки промени при настоящите обстоятелства. Ако нямаме някакво непредвидимо разгаряне на нов конфликт някъде на близко, по-скоро очаквам, че нещата се задържат така. Ще се задържат така. Понеже започна един процес повръщане на мигранти у нас от Австрия, първия полет беше преди 2 дни, ако не ме лъже паметта, появиха се и фалшиви новини за това, че пред нощта в малките часове с някакви специални тайни полети Виена ни връща стотици, хиляди мигранти. Какво мислите за този процес? За сериозната част на въпроса. Преди всичко не е започнал сега. Този процес се тече. Ние дори сме участвали в наблюдението на подобни трансфери в миналото. Няма някакво съществено засилване. Всъщност, осъществените трансфери са около 1/3 от заявените, където кривата отново се движи що-годе равно. Тоест няма реални данни това да се случва. За нощни полети, нали не говорим, това са сценарии от холивудски филми. Полетите са си редовни. Извършват се, доколкото разбираме, съвсем рутинно. И не мисля, че числата са сериозни, за да буди някакви притеснения. Да не забравяме, че в крайна сметка... темата е удобна, за да За разпространяване на език на омразата и насаждане на омразата. На финала на разговора останаха ни няколко минути. Ми се искаше да засегнем и темата Шенген. Дали с тези резултати, които България отчита за високия брой заловени мигранти, се приближаваме към сигурна и близка дата и за сухопътния Шенген? Високия брой мигранти по-скоро бяха точка на вътрешно-политически аргументи за страните членки, които така ги поставиха на масата.
истинските така, препятствия пред нашето пълностранно членство към Шенгенското споразумение се крият в борбата с корупцията и противодействието на прането на пари, специфично този, който спомага за развитието на терористични групи, извършването на терористични действия. Там Министерството на правосъдието в момента разработва проект за изменение и допълнение на наказателния кодекс, където вярвам, че материята е добре и надлежно покрита и това ще така допринесе за едно благоприятно развитие на нещата към края на годината. Тоест, очаквате, че до края на годината за България ще има яснота по отношение на сухопътния Шенген. Правилно ли ви разбирам? Мисля, че институциите се вършат работа. Очаквания не можем да имаме, тъй като там нещата зависят от външни фактори, които са абсолютно непредвидими. Да, обаче толкова доколкото през юни ще имаме избори за Европарламент, нещата биха могли да се променят малко след това. Националните правителства решават, взимат решението по отношение на Шенген. Да, ама... Споразумение. Не очаквам... Виждаме в момента какъв е натиска от Брюксел. Това се опитвам да кажа. Да, така е, но не очаквам разрив по отношение на постигането на по-висока интеграция вътре в Съюза. Европейските избори най-вероятно ще изиграят роля по отношение на присъединителния процес с кандидатите членки. Но вътре в Съюза, да не забравяме, че и Еврозоната, и Шенгенското споразумение са просто още по-дълбоко интеграционни процеси, които така или иначе вече са започнати. Те трябва и всички са наясно, че трябва да бъдат завършени. Въпрос на време. Благодаря ви много за участието. Това е финала на предаването днес. Останете с нашата програма. Прогнозата за времето веднага след това е Централните новини.